Здравейте, приятели! Аз съм Стела и в днешното видео ще ви покажа как да се гледате котенце. Защото доста мои приятели и роднини имат котка и реших, сега аз имам котка и реших да направя такова видео, за да видят как се гледа котка. Пък и някой от вас може да има котка. И така, първо за целта, нашата котка е малка, не яде гранули и аз съм я нарязала кремвище. Малко на по-деликатни, не знам защо. И сега да донеса чиниката, да ги сипим и тя да се наяде, защото някой път, когато котките няма храна, почва да мялкат. Какво? Искала е шоколад. Дръж. Е така. Чао! Упси. Трябваше ли да ги изписам? Добре. Мачо дядо няма да може да бъде сам да бъде. Трябва му да даде молока. Трябва му мъж. Моля, какво му трябва? Някой мъж да го гледа да говори по туалетната. Ето кремвищата. Както виждате, тя веднага отива да яде кремвища. След това трябва да налейте вода. Стои телефона, бе. Не момиче. Ето. Сипвате вода. Гледам да чая в галектина. За да има какво да пие, защото ние даваме и мляко, но тя обича повече да пие вода. Така. И както ти събрам, бе. Така. И Маги е направила разстройство, явно. Маги! Когато вече се е наяла и когато е пила вода, ще пиш ли вода? Ето да, когато се е наяла и почва да пие вода, вече трябва да намерим с какво да си играе или с какво да я облечем. Ако навънка е студено, да я облечете с по-топли дрежки, ако отивате някъде да я вземате. А после, ако е много топло, нищо не я облечете, защото нейната кожа не е дебела и достатъчно се стопля. Ето това. Сега отиваме, за да я намерим с какво да си играе. Маги! Куч става? Затвори звуцичка. Къде че? Каната трябва да има малко. Спи в чашката на чай. Я ми клони Маги, той лев. Изчезвай! Имаме работа. Нещо, извинете, че мама вика, но да. Така, тя в принцип се играе след това тралещето. Ставам го на леглото си или на земята и тя пак се играе. Сега, ако можете да ме изчакате тук, за да я донеса, моят телефон няма спиране на пауза. И което е ужасно. Ей, сега се връща. Ето я Магито. Сега е доста подивяла. Както виждате, веднага си хваща играчката и почва да си играе с нея. Ще я покажа по-близък кадър. Ето я. Тя много обича да си играе с ръцете ми и краката ми. Много е сладка, а някой път, когато искам да е силна, тя посяга и слага лапичките на моята уста. Сега ще ви покажа как. Хайде, миличка. Гледате. Видяхте ли? И така с нея общуваме. Така, надявам се клипчето ви е харесало и ако имате котка, трябва да правите точно тези неща. След това също да я галите, да е спокойна, да се наспи добре. Понякога път може да изкарате навън, но не много често. Ако е малка, да, може да изкарате, но когато вече е много голяма, не е препоръчително. Така, това беше от мен. Надявам се клипчето да ви е харесал. Абонирайте.